Тъм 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 тъм. Коста, това е моята Facebook страница, като имам от миналата година 9 лекс. И правя туториал на нея, за да знаете, че имам такава. Имам си къвър, имам си картинка, тук имам си приятели, където са. Ето го профила ми в YouTube. Линк ще има допълнителната информация за Facebook страницата ми. Тук съм слагал и такова Fence on One Direction. Тук Incraft сервера. Minecraft, Криско, не дължа нищо. Съм качвал тук някакви страници. Това съм аз. Тук си имаме Justin Bieber, като го подигравам като гъс. Ето, Joint, Facebook. 25 юни 2012. И за тия, дето искат да такова Facebook страницата, линк допълнителната информация ще има. Така. Тия, дето искат да видят Фейсбука. Това е Фейсбук. Расимир Авранчев Малик. Снимка. Приятелчета. Да. И Борчи гледайте. Расимир, това е шорт туториал да покажа Facebook страници и Фейсбука. Главно е тия глупости кесал. И много се там нещо и довиждане.